Ето сега, след много часове работа от фабриката Димитров, тук може да видите приготвените сака за проба на клиентите. Това са сака, които са направени ушиване по мярка и ще отидат в магазина, за да може клиента да си ги проба. Така че имаме 10 дни или 15 дни от деня, в който е издадена поръчката. Това нещо, в зависимост от това дали му се поръчва плата, ще бъде 15 дни. Ако го имаме плата наличен, тогава това нещо идва за 10 работни дни обратно в магазина, за да може клиента да направи една проба и да види как се чувства с полуготовия продукт и след това се връща в фабриката, за да се направи приключване на поръчката и да се довършат всички детайли по сакото и по панталона. Така че ето тук може да видите няколко костюма и сака за проба, които очакват всеки момент да бъдат пробани и след няколко дни ще бъдат пробани в магазина на Мони Милано. Имаме готови костюми за издаване, които са, както виждате, направени с всички детайли, които са необходими за един перфектно направен костюм. Дори това, че се слага ето тук хартия, за да прикрепя самата база отвътре, да може да има обем. Както виждате и ето тук пропуските на шлицовете, които също са важни, за да не се огъват шлицовете при транспортиране на продукта. Виждате функционалните илици и абсолютно всичко, което е необходимо да получи продукта собственика му, който си е направил ушиване по мярка. Това е готовия продукт и както виждате, дори ето тук тези неща, които са от производителя на платове, са добавени към сакото. Разбира се, те се свалят и това нещо, и тропоските тук, те са просто показател за едно високо качество на изработка. Благодаря ви, до скоро!